Здравейте! Днес ще се потопим в сферата на приложното изкуство, а именно изкуството е било неизменна част от моя живот, тъй като от малка съм израснала в ателието на баща ми, сред миризмата на маслени бои и разредител. Тук в Англия са много разпространени магазините за втора употреба. Освен дрехи, можете да се намерите и позабравени от времето вещи. Обикалянето им пък се превърна в наше любимо хоби. Освен любовта към кактусите, имаме и любов и към старите вещи. Стига приказки! Нека да видим и изработката на тази така прекрасна и семпла декорация. Изкуството в най-общ смисъл представлява използването на впечатления, знания и умения. Изобразителното изкуство ни научава да търсим красотата, да я откриваме и пресъздаваме. Хубавото в приложното изкуство е, че няма правила. Всеки е свободен да импровизира и да дава нов блясък на позастарелите вещи у дома. Надявам се поне малко да съм ви вдъхновила и нека ценим повече нещата, които притежаваме. Превърнете ненужните вещи в красив акцент във вашия дом. С малко средства и много любов. Това важи в живота. До скоро!